Повест за една гора. Емилиан Станев. Глава 8. Само старата въглищарка видя смъртта на Елена. Тя живееше близо до дъскорезницата, своята влажна дупка, край на малкото сечище, отдето се откриваше коритото на широката река. Когато се зрачи, тя тръгна по плячка, тъй като дъскорезницата беше пуста, лисицата слезе към нея да дебне мишки в напуснатата постройка. Въглищарката се вмъкна в засипания с сняг улей и там успя да хване едър и тлъст сънливец. После дълго време рови по едни вършини, отдето измъкна мишле. Закусила хубавичко, тя се облиза и влезе в дола. Той е долу и служеше за път към махаличките. Въглищарката вървя по дъното му, оставайки своята равномерно наредена следа край водата. На едно място се спря да разрива някаква дупка, от която силно миришеше на плъх. Но дупката се оказа много дълбока и лисицата се отказа от тая работа. Като продължи пътя си, тя достигна стара, отдавна запустяла воденица. Оттам се виждаше широкото корито на реката. Преди да влезе в коритото, отгоре се чу силен шум. Въглищерката легна в снега. Нещо едро се носеше към нея. Тя избяга назад и се мушна в храстите, приведени от снега, като преспи. Еленът мина наблизо и тя чу тежкото му дишане. След него тичаха вълците. Козенята на гърба изтръкна и тя търти из едрата дъбова гора. Ревът на Елена достигна до тук като кратък звук от тръба. На него отговори кучешки лай. След това лисицата го чу още два пъти. Тя тръгна по високия горист бряг на реката и се промъкна над самия завой. Оттам ясно чу как вълците се давят своята лакомия и как късат тялото на Елена. Пропълзяйки, видя в малката пропаст под скалите. Някой се трупаха край отворената коремна кухина на животното. Богатия пир я накара да се оближи. От възбуда тя размаха дългата си бухкава опашка и реши да чака, докато вълците се махнат, за да доизяде това, което би останало. Стоя там до зори. Едва се въздържаше да не закляква от завист и от глад. И когато седемте вълка си тръгнаха с издути корени, отцапани с кръв муцуни, въглищерката се смъкна долу и лако му задърпа останалото по костите месо. Дадена в тая наслада, тя забрави всяка предпазливост и яде до насита, докато се разведели напълно. Тогава от някъде долетяха два гарвана и започнаха да се карат с нея. Преди да си тръгне, тя прехапа изплесения език на Елена, взе в уста единия му крак и се запъти към своето жилище. На лиди останаха късове коша, няколко едри оглозгани кости и главата на старото животно. Тя се търкалеше настрана с големите окървавени рога. Един от гарваните бе кацнал върху нея.